Здравейте, приятели! В днешното видео искам да ви покажа как се изхвърля боклука в Норвегия или как се рециклира, как се сортира боклука в Норвегия. Искам да започна с това, че боклука тук се сортира по зависимост от това в коя община или по-точно в коя област живеете. Аз ще ви покажа как е в моята община или в моята област. Другото, което е, че тези кофи за боклук, които са сложени пред блоковите, те са много малки, с много малък отвор. Аз ще обясня каква е причината и сега и малко по-нататък, но причината за това е да не се изхвърлят големи боклуци. Примерно, ако имаш телевизор, който трябва да се изхвърли, големи кашони, които трябва да се изхвърлят, куфари и тем подобни неща, не можеш просто да ги хвърлиш в контейнера или да ги оставиш пред контейнера, а трябва да ги занесеш или да ги закараш до специално място, където се изхвърлят или се приемат такива предмети. Едновременно с това не можеш просто така да вземеш и да изхвърлиш батерии, не можеш да вземеш да изхвърлиш, да кажем, кружки или нещо подобно. Всичко това трябва да бъде занесено в специални депа, където се приемат такъв боклук. Това струва. Естествено, ако само ще изхвърлиш, да кажем, 2 куфара или един телевизор, не съм сигурна дали ще ви вземат пари, но ако дойдеш с някакъв микробус или камион, след като си почистил вкъщи и си махнал всякакви неща, които не ти трябват, съответно трябва да заплатиш. Аз ще ви покажа такова депо, тъй като има неща за изхвърляне, и ще ви покажа и такива обикновени контейнери или кофи за боклук. Както и сега, така и по-късно ще ви кажа, че тук всичко е автоматично, т.е. аз не съм виждала кола за изхвърляне на боклук, тъй като там има някакви отдолу големи тръби под самите кофи за боклук и само съм чула един звук или шум, който издърпва целия боклук и той отива автоматично, не знам, в някакво депо или... не разбирам от тези неща, но във всеки случай не съм виждала кола, или камион, която идва да изхвърля боклук. И така, сега ще ви покажа ние как сортираме боклука преди да го изхвърляме в големите контейнери. Както казах, сортирането на боклука зависи от коя община или по-точно коя област живеете, тъй като правилата са различни. Живяла съм в област, примерно, където би трябвало или по-точно си изхвърляш боклука, хранителния боклук в специални зелени нейлонови торби, докато всички останали боклук се изхвърлят в сини торби, с изключение на пластмаса и на хартия метал. Ето, от тази община или тази област, където аз живея в момента, трябва да бъдат сортирани, по-точно боклука се сортира последния начин. Тук имаме за всякакъв боклук с изключение на пластмаса. Тук имаме и примерно хартия. Имаме един отделен боклук, който е за тези метални кутии, както и стъклени бутилки, които не могат да бъдат върнати чрез тази система, която ви показах на връщане на бутилките, поради това, че те не са произведени в Норвегия, примерно. Са внос и това е. Сега ще ви покажа как се изхвърля боклука, какво представлява самите контейнери. В смисъл, всички са еднакви. Не, че има нещо по-различно, не искам просто да ви покажа. Това е по-голям блок и затова са повече кофите за боклук. Това е за хартия, това е за пластмаса и амбалаж и това е за всякакъв друг боклук. Ето тук хвърляме нашия боклук, който да видите долу-горе колко е. Искам да гледате колко са големи отворите на самия боклук. Тоест не може да се изхвърля нищо по-голямо. Само да видите така, това е долу-горе 2 педи, може би. Не може да се изхвърля нищо, което е по-голямо. В интерес на истината, цялата тази система с боклука се извършва автоматично, тъй като виждате, че не съм виждала поне аз никаква кола, която да идва и да изхвърля металните и стъклените отпадъци, тези, които не могат да бъдат върнати обратно. За памет, ето тук пише метал и глас, и стъкло. Ето хвърляме и тя. Сега ще ви покажа и, как да кажа, по-точно това са контейнери за събиране. Ако случайно имаш дрехи, които няма да носиш, но са в състояние, което могат да бъдат носени от други хора, можеш да ги оставиш. Казвам оставиш, не изхвърляш, тъй като ето тук се пише благодарим ти за подаръка. Това е подарък, не е нещо, което ти просто така изхвърляш. Ако имаш дупка на чорапа и просто не знаеш къде да го хвърляш и просто го изхвърляш тук. Това е Frelsesarmeen или Fretex, така се казва, ако мога да кажа, фирмата. Те имат магазини и преглеждат какво може да бъде продадено. Това, което не знам как просто го подбират, но друга част от дрехите, които се
оставят тук, се изпращат за страни от третия свят и по този начин ето виждам, че те събират и обувки, и панталони, и тениски, и всичко. Ето сега ще ти покажа как, тъй като аз имам една чантичка с неща, които аз повече няма да използвам и затова съм решила, че мога да ги предам, да ги оставя тук. Пак казвам, оставяш, това е нещо като подарък, т.е. не изхвърляш скъсани чорапи, обувки и тем подобни неща. Искам да ви покажа как се остава, в смисъл, ето поставяш по този начин, дърпаш това и отново пускаш. И отново дърпаш ръчка, или как се казва. По този начин виждате, че не може някой да дойде да почне да рови в тези контейнери, където събират дрехи. И така, това, което ще хвърлим днес в депото или там, където се приема боклук, това са някакви възглавници. Ето тук имаме такава метла, имаме и принтер и малко дрехи и книги. Това са нещата, които не могат да бъдат хвърлени в обикновените кофи за боклук, затова ще ги хвърлиме там, където ви казах, че има специални депа за прибиране и събиране на такъв такъв буклук, който е по-големи габарити. Сега ще ви покажа. И така, вече сме на депото. Това представлява самото депо. Ето това представлява. Само да ги покажа. Идвате. Значи ние нищо не сме платили, тъй като нашия буклук е под 3 кубически. Ето, примерно тук се изхвърлят различни матраси. Тук можеш да изхвърляш дървени неща, като полици и така. Там можеш да изхвърляш метал и така нататък. Вижте хората как идват и всички трябва, целият буклук трябва да се сортира. Не можеш да хвърляш неща, които не са сортирани. Ето, примерно тук се бират такива малки неща, които са електрически, тук са за кабели, а тук са за тези. Тук изпълням клавиатурата. Тук, вижте. Ами това са, което иска да кажа за изхвърлянето на буклука или това, което е по-специфично според мен в Норвегия. Надявам се видеото да ви хареса. До скоро!